Touch ID, не знам. Не. Сега ще изтеглим победители. Няма ли сега... да ме представя? Това е Ами. Аз ще го кажа. Както най-вероятно знаете, скоро имах рожден ден. Нека да видим какво ми подариха за рожден ден, понеже аз не съм сигурен точно. И също така ще отворим една фигурка, която си поръчах през Facebook група. Да, ще помислите, че само за какво ли си поръчвам фигурка в Facebook група? Ами просто много я исках. Единственото нещо е, че е без кутия. Реално онзи малкия кашон, който е отгоре, е фигурката, която ми е изпратена. Реално не съм сигурен дали е това, което съм искал, така че след малко ще проверим. Другото, което исках да кажа е, че това е новия ми плакат, който може да намерите отдолу в описанието на видеото. А за тези три Funko Pop фигурки, които рекламирах в предишното видео към Белград, останете до края на видеото, за да разберете реално кой е спечелил Funko Pop фигурките и плаката, и след това ще трябва да ми пишете на този имейл, който е описан в описанието. А сега продължаваме към анбоксинга на фигурките. И ето го и големия кашон. Нямам търпение да разбера какво са ми подарили моите приятели. Първата фигурка е K-Pop Demon Hunters. Като цяло бях споменал, че тази фигурка супер много ми харесва. Това, което много ми харесва, е, че самата фигурка е леко като хамелеон, в смисъл тя по принцип е синя котката, обаче отстрани изглежда с някакъв лилав оттенък. И втората фигурка е на Хидан от Наруто и тя супер много ме кефи, до сега не съм имал такава черна фигурка. Третата фигурка е на Саске Учиха и тук вече е момента, в който той е в един отбор с Орочимаро и тази фигурка супер много ме кефи. Четвъртата и най-голямата фигурка е на Корама, която свети в тъмното. Ще видим как свети реално. Също и тази от K-Pop Demon Hunter също свети в тъмното. Продължаваме с фигурката, която си поръчах през Facebook и дори за мен ще изненада дали са ми изпратили това, което всъщност исках. Така че нека да разберем. Добре. Плата. Наистина е много готина. Фигурката на Саске, Curse Mark 2. Има малко забележки по лицето, обаче на мен не ми пука като цяло. Аз съм Ами. И днес ще теглим победителите от giveaway за Funko фигурките и плаката. Плаката на Бангаранга. И първият победител е... Светослав Киничев, 36-68. Втория победител. Охуя се кринж. Нашен си онлайн. И третия победител е... Папи да го каже. И третия победител е Борко Баръмски. Честито! Нека всеки да ми пише на имейла, за да му изпратя наградите. И продължаваме нататък. Честито на победителите и адски много ви благодаря за подкрепата, че толкова бързо станахме 120 сабскрайбъра. Следващият giveaway ще е на 500 сабскрайбъра, така че не забравяйте да се абонирате, да харесате това видео и да коментирате отдолу. Коментирайте коя от Funko фигурките най-много ви харесва. Чао!